колко къщи ще замръкнат пусти, мъжете им пак кръчмите огласят. Годините се гонят като пеперуди, ти притаена дишиш като равнината, аз никоя съм и си слагаш изумрудно бижу сред преспите от сняг в косата. Старица или дух си ти облечен в кожа, нарочно сбръчкана, отпусната и блена, да може в твоя глад веднъж да си наложа, бих бил щастлив и аз с една победа. Но суета над суетите и животът, съдбата нито си купува, ни поръчва, ти от руса пияна си, аз от хомотя на думите, които ме измъчват. Да, това е наистина един много дълбок поет, който за да го чете човек, освен време, трябва да има и някакво питие, разбира се. Мотив с кръст. Значи тая цялата негова книжка, която е на три езика, на български, на молдовански и на руски, казва се лични мотиви, е изтъкана от мотиви. Нали? Поетът така в случая процедира. Намисля си един мотив, който го тревожи и върху него ритмично разсъждава. Не е задължено винаги да са рими, но ето той постига и римуване. Мотив с кръст, посветен на моите преводачи, от Атанас Стоев, поет, който вече го няма между нас. Навярно и от мене в огледалото на вечността мъглица сребърна от моя дъх ще има. Подобно на цветята по стъклото зиме, когато си припомняме за пролетта. Навярно, може би не знам, но някаква душата, губеща за себе си и за човека, да мое дъх и свое ще положи леко, навярно, но дано да не греша. И най-невинно огледалото докоснал с пръст, опрялчал от горещо на стъклото, той също като мен замислен за живота, върху дъха ми, ей така, ще драсне кръст. Дали тогава ще бъде на безсмъртието знак? Върху последния ми дъх, дали ще бъде? И вперил погледа пред кръщчето отвъде, какво ще види в сумрачния мрак, а после неговият неспокоен дъх ще замъгли и кръщчето и мен, и всичко ще изчезне. Без никаква следа, че пял съм тъжни песни, по-малко другите след мен да ги боли. Чували си ли, дами и господа? Да. И защо не рекупреси? Стихове на Атанас Стоев от книгата Разровена тишина. Позволявам си да прочета още три стихотворения, защото никой, никога, никъде повече няма да чете от него. Такава е съдбата на провинциалните поети в страната, все още наречена България. Размисъл едно. И все живее смисълта, че не постигнах себе си. Талантът ли ми беше малък? Болка ли си нямах? Обич ли?
Деца ли не отгледах? Вино ли не пих на пух на здравето млъкнете? Лоза съдих, дръвчета скоренявах, вадих от земята камъни млъкнете. Живях до днеска по човеш, не ламтях за чужо, на никого не съм завиждал. Радостта си често разпилях млъкнете. Моля ви. Ало. Ела да си кажеш, стоеш ти като време. Щом похащат нервите и хваща. Благодарим на Хеми. Къде се чакам? Ви си кажете стихотворението. Не, аз не съм подготвен стихотворението. Какво сте подготвен? Музика? Не, по-късно. Следващ участник? Май, няма да бъде. Някой е апепелно стихотворение, пее, музика? Е, ако няма, може ние с Рома да направим някакъв песен. Рома? Готов ли си? Не. Завърти малко почивка, пусни музичка, след това и след това. Имаме един участник, който сега подготвя. Остава. Нямаме, така че не ще ни участвам. Добре, ами ще направим нещо импровизирано с помощта на Светозар Нейков и Небян Нейков. Няма вина. Много е някакво част е едно над мен от душието ми харесва. Няма способно. Това е единствено. Това е Put your lights on.
с импровизация една малка. Се представим песен Hotel California от група Eagles. Спасибо.